Здравейте хора, аз съм Павел 1000 от FPD Gamecast и снимам клип на Take It. Ще снимам още клипове и този клип няма да е много дълъг. Само да ви покажа. Това е един Take It сервер, не е на синглплеер. Старт! Здравейте хора, ние сме FPD Gamecast, аз съм Павел 1000. И сега снимаме клип на Take It. Виждате, тук живеем. Имаме много Red Matter. Това не е само малка част от Red Matter. Виждате, имаме Здравейте, потребители на YouTube! Ние сме FPD Gamecast, тук сме Павел 1000. Сега снимаме в един Take It сервер. Много сме се развили. Къде сме? О, Грифън е, а? Парти Грифън. Ще пратя тъпа. Дай, приеми. Кой ме удря, бе? Къвто е, бе? Зомбита, а? Се трепим, бе, а? Ами, бе. О, това си лага. Някой ме удря. А тия колко хора са, бе? Не хора, а зомбита. Къде си ти, бе, пак? Къде са те? Бе, къде си, бе? Аз не те виждам. О, ко стана, бе? Сървъра не работи. Ще се върнем, когато сървъра е пуснат. Пак се върнахме сега. Тук грабиме ни, намерихме диаманти и всичко. О. Сега тези работи тук, бе, тя са изобретили много нещо. То тук е резидентът. Ай, стига, този сървър много ме гони. О, знаеш какво намери? Енерджи кристал и то... Те са много, инвентара ми се напълни. Ари, ела да ги вземиш. На мен ми лаки, бе. Пак ме изгони сега. Чакайте, сега пак ще се върна. Съжалявам, хора, но няма да мога да снимам, защото сървъра се го затварят нещо на човека, колкото му е сладко влияние. Затова съжалявам. Клипът ще е малък, затова.
заради тъпия сървър. То след мен е тъп, да знаете. Аре, пак не изходи. Ай, чао. Кажи чао на хората.